Здравейте и с прогнозата за времето. Днес в страната ще има значителна облачност. Слаби превалявания от дъжд се очакват в крайните източни райони, а от сняг в района на Лудогорието. Продължава да духа умерения до силен северен вятър. С напредването на деня времени разкъсвания и намаления на облачността се очакват в крайните югозападни райони. Днес максималните температури ще са в широки граници от 3 до 9 градуса. В района на столицата през деня ще бъде около 4-5 градуса. Атмосферното налягане няма да се променя съществено и днес то ще се задържи по-високо от средното за месеца. В планинските райони ще има повече слънце, но и там остава ветровито. Почти през целия ден ще духа умерения до силен северен вятър. Дневните стойности в планините ще достигнат 2-3 градуса. Над по-голямата част от Европа днес настъпи заоблачаване. Слаби превалявания от дъжд ще има главно в района на Франция, Португалия, Испания, а също така и Германия. Повече слънце, главно в Италия, където и температурите остават най-високи. Над централноевропейските страни разкъсана облачност, на изток слънчево, но студено. При нас на Балканите облачността ще е променлива. В следващите няколко дни съществена промяна на времето не се очаква. Ще продължи да духа умереният северен вятър и температурите дори ще се понижат с още няколко градуса. През деня ще бъде около 4-5 градуса. В петък и четвъртък е възможно увеличение на облачността и слаби превалявания от сняг. Толкова за сега с прогнозата за времето. Желая ви хубава седмица!